Здравейте хора, аз съм Гетста. Здравейте хора, ние сме The Pro Players и днес само ще покажем развитието ни. Ще се разровим из честовете и увеличете си толкова, защото мен няма да ме чувате толкова много добре. Ради също сигурно. Нека да започваме, Ради. Извинете, ако брат ми пречи, но просто е малък и си играе. Няма как да се измъкна от него. И защо не ми дава пак да напиша Хоме? И трябва да си търсим пак. На мен ми ги дава на картата. Ма не знам. Чакай малко. IP-то ще го има в описанието, ако ви хареса сървъра. Разбира се, това, дето минимапа не е от сървъра, ами просто аз съм си го свалил. Хората, която не можем да екситим. Много ясно. Извинете, че командвам Ради, защото той е малко нуб. Ради, цъкни на звездата с десен бутон. На това обсидиана. Черни. Да, и не отидохме никъде. Какво? Не отидохме никъде. Нищо не разбрах. Напиши черта Warps. Много прекъсваш, Черта Warps. Сега лъка, нали? Не дей на лъка. Я на златото. И изчакай 5 секунди. Това е шопа. Но на къде ни беше къщата, бе? Това е магазина. Малко да се събереш, мата. Аз тук ги виждам това. Виждам ги, нещата са близо къщата и това. Много прекъсваш, Това е, защото снимам клипа. Къде ще е? Къде си? Сега напиши Хоме. Стига, бе. Ела съм сега. Ти си близо до червеното. Къде си? Абе, не спавна съм, не ме ли виждаш? Не спаваме. Аз съм в шопа още. Напиши черта H-O-M-E и изчакай 5 секунди. Отидох на воте. Ела сега. Виждаш ли ме тук, бе? За тебе. Ради. Ела насам, тук си виждам къщата. Между другото сме близо до къщата и се съмнявам там да ни е къщата. И аз. Пише ми, че сме на 190 нещо метра. А може и да е грифната. Тризнеш. Не, няма да е тук.
Как бе? Те тук са го на... Това ли? Какво викаш? Опа. Ето това ли ни пише, че е къщата? Тук ли ти показва, че е къщата? Да. Той май ни е грипнал, е той. Потръпете го. Деца, представиш ниво? Да. Не можем да се удряме с него. Не може да се удряме. Знам бе, ти за какво мислиш, че отивам там? Къде си е? Айде да попитаме дали ще строи къща. Той май ни е грифнал той къщата. О? Той ни е грифнал къщата, сигурно. Я да видим къде съм умрял. Много силно. Сливай. Какво? Много. Сега да намерим техника. Опа, Къде бе? обърках се. Еми, а мен лаги. Изчакаме. Зомби. Остави ми едното на мен с златното. Не ми обръща нищо батко. Ще мога. Без искам. Виж какво ми пусна Дай на... ми каска. Той ти пусна на гледно. Пазиш. Каската ти не е у мен. Да бе, аз мислех, че ти пусна каска. Той ми пусна на това. Чакай. Тук има капан. Къде знаеш? Подозира. Опа, аз паднах. Браво на теб. Честито. Ти видя капана, ти падна в него. То си има. Еми хора, щом като не си намираме хометата, хомето да е, сигурно в следващия епизод ще се развием повече, ще направим нова къща, защото това ще ни бъде третата къща. Две ни грифнаха, тази беше втората. И мисля, че ще се развием този път, ще направя рез, ще се постарая. Но не знам как се прави рез. Пишете ми в коментарите как да си направя рез. Не знам дали да продължим клипа. Ради да го продължаваме или? Не знам. Как ще моби? И сега нямам нито броня, нито меч. Зомби та убил. И аз викам да го спираме. Еми това беше хора. Ние бяхме The Pro Players. Абонирайте се за нас. Харесвайте, лайквайте и каквото ще е друго да е. Аз бях Гетста. Името ми бе DFG. Сигурно ще го променя, защото не ми харесва скина. Просто го нацелих и така. И това беше от мен. Кажи ти, Ради, някои думи. Чао.